Здравейте, приятели! Историята започва сега. Магическа история, в която доброто винаги побеждава. Срещали ли сте хора, които живеят скромно, без много шум, хранят се с храна от полето и гората? Те са тихи и спокойни, а когато са весели, пеят песнички. А срещали ли сте хора едни такива важни, хранят се със специална храна от лъскави кутии? Те стоят изправени, наперени и обичат да ги забелязват. Представете си сега, че това не са хора, а мишлета. Едните мишлета живееха на село, а другите мишлета в града. Това е тяхната история. История за селските и градските мишки. Да видим какво се случи. В едно тихо кътче, далече от града, където миришеше на сладко сено и дъждът почуква нежно по покривите, живееше щастливо семейство мишлета. Техният малък дом беше скътан зад бали сено в една уютна дупка в стената на голяма стара изоставена плевня. Там беше топло през зимата, хладно през лятото и винаги уютно, когато се сгушваха вътре заедно. Всеки ден бащата Мило работеше неуморно под жаркото слънце. Той събираше стебла от златна пшеница и пренасеше нарече сено на гърба си. Всеки ден Мило се прибираше вкъщи с нещо полезно за семейството си. Майката Мира поддържаше тяхното мише гнезденце спретнато и уютно. Тя метеше с метла от птичи пера и правеше така, че домът им ухаеше на мащерка и сено. Синът им, мишлето Пип, се въргалеше на воля из полята, гонейки пеперуди, бръмбари или търсеше скрити съкровища в прахоляка на плевнята. Когато лапичките на Пип се изморяваха от скачането с жабите и надбягването с зайците, той се сгушваше в мама Мира. Тя разгръщаше една олющена малка книжка и му четеше приказни истории за летящи мишки, смели бръмбари пътешественици и плотчета, които говорят и дори пеят. Семейството селски мишлета живееха спокойно, щастливи и свободни. Те не разполагаха с много. Имаха само 3 неща – уютното мише гнезденце, малко сенце и семейството. За тях това беше повече от достатъчно. В тяхното тихо местенце в полето те имаха всичко, от което се нуждаеха. Една сутрин татко Мило се появи с чудесна новина. Нашите братовчеди от града ще ни посетят. Той разказа на Пип за семейство Реджиналд. Бащата Реджиналд беше важен градски мишок, известен на длъж и на шир като главен експерт по доставките на сирене. Той разпределяше сиренето в Маусбъроу, градът, в който живееха. Жена му, мама Агата, беше редактор в модно списание, което се казваше Маусбъроуска мода. Те имат дъщеря, която се казва Пенелопа, каза татко Мило. Тя е на твоята възраст. Дръж се възпитано с Пенелопа, добави внимателно мама Мира. Градските момичета са деликатни и с характер. Пип само се усмихна небрежно и повдигна рамене. Ще съм добър. Изтъркаля се известно време. Денят за гости дойде. Мама Мира подготвяше масата с обяда, когато се чуха радостни възгласи. Ха-ха-ха! Вече сте тук, Реджиналд! Как си, Агата? О, Пенелопа! Ти си пораснала стройна и красива! Татко Мило ги посрещаше с прегръдки и боцкане на мустаци. Семейството градски мишки пристъпиха внимателно в гнезденцето на селските мишки, мигайки от светлината и вдишвайки въздуха, изпълнен с мирис на сено и цветя. Скоро всички се събраха около малката дървена маса. Храната беше обикновена, но приготвена с любов. Точно по начина, по който селските мишки я харесваха. Имаше пшеничени зранца от златните поля, ечемичена каша с листа от диви глухарчета.
и пресни листенца от горска трева, вързани в малки вързопчета. За десерт тънки резанчета сушена кора от ябълка, станали още по-сладки от слънчевите лъчи. За сръбване топъл чай от мащерка, любимият на селските мишлета. Реджиналд погледна масата, след това Агата с леко кимване, скривайки очудването си. Масата беше твърде скромна, нямаше сухарчета и специални сиренца, на каквито градските мишки бяха свикнали. Все пак той се усмихна вежливо. Добре дошли, обърна се татко Мило към гостите, пълняйки чашите с топъл чай от мащерка. Деца, излизайте да си играете навън, каза Агата, изтупвайки сламка сено от роклята си. Само се пазете от котката. Не се притеснявай, Агата, обади се мама Мира с усмивка. Нашата котка не е опасна. Дворът е голям и има достатъчно скришни места да си играят безопасно. Пип заведе Пенелопа до езерото, където крякаха жаби в тръстиката и водни кончета танцуваха над водата. Виж това! И Пип хвърли едно камъче във водата, което се плъзна и подскочи веднъж, втори път, трети път, оставяйки кръгли вълнички след себе си. Очите на Пенелопа заблестяха. Научи ме и мен! И Пип го направи. След това Пип и Пенелопа построиха пясъчни замъци и кули в пясъчника около езерцето. Това е кулата, каза Пип, заглаждайки купчинка от пясък. А това е замъкът за съкровищата, засмя се Пенелопа, поставяйки камъче върху покрива на замъка си. Те управляваха мъдро и справедливо тяхното малко царство, като най-добри приятели, цар Пип и царица Пенелопа, скални ръце и сърца изпълнени с щастие. По-късно Пип посочи към полето. Това е котката, прошепна той. Котката лежеше в тревата и си играеше мързеливо с едно птиче. Пенелопа замръзна с широко отворени очи. Нас ли гледа? Прошепна тя тревожно. Не, отговори Пип, все е едно. Плюс това има много места да се скрием. Пенелопа застана още по-близо до Пип, но скоро се усмихна отново. В мишето гнездо възрастните седяха, наслаждавайки се на ароматния чай. Животът тук е труден, каза Мило, но е спокоен и безопасен и се чувстваме добре. Реджиналд заглади мустака си и кимна учтиво. Това не беше животът, който той познаваше и предпочиташе, но слушаше внимателно. Братовчет Мило, започна Реджиналд, елате в града. Мога да ти предложа работа в склада за сирене. Ще разполагате с качествена храна и няма да имате кални лапички. Мама Агата добави. И Пип би имал огромни възможности във висшето общество. Мира погледна Мило. Ние сме си добре тук, каза тя тихо. Мило кимна. Ще помислим, отговори той. Точно в този момент Пип и Пенелопа се появиха, бягайки останали без въздух и с усмихнати лица. Мамо, мамо, извика Пенелопа, оставам тук. Не искам да се връщам в града. Тук е прекрасно, толкова различни игри и котката не е страшна. Мира и Агата се спогледаха изненадани. Реджиналд се изкашля тихо, прикривайки лека усмивка. Дръж се прилично, Пенелопа, Агата каза спокойно, но твърдо, поглаждайки козинката на Пенелопа. Благодарим за прекрасното посрещане, Мило, каза тя и кимна. Аз имам митинг и трябва да тръгваме. Елате ни на гости в града, ще продължим разговора, покани ги Реджиналд. И градските мишки взеха малките си чантички и оставиха плевнята зад себе си. Измина известно време и един ден пристигна писмо. Писмото беше от Реджиналд и Агата, запечатано с червен восък и отпечатък от миша лапичка. Канят ни да посетим града, прочете Мило. Пип подскочи от вълнение. Наистина, истинския град!
Той си представяше светлините, сиренето, тунелите и Пенелопа. Селските мишки подготвиха бързо багажа. Едно одялце, малко ягоди и сушени кори от ябълките на Мира. Както вървяха, тревата преминаваше в камъчета, а по-късно камъчетата щяха да преминат в градски тротуар. Полетата и нивите изчезваха зад гърба им, а пред тях се разкриваха сгради, които ставаха по-големи и по-високи. Преминавайки през града, очите на Пип бяха широко отворени. Всичко е толкова гигантско! Накрая те пристигнаха пред голяма тухлена сграда с надпис «Маузбъроу склад за сирене». Вратата се отвори и оттам се показа Реджиналд, облечен в костюм, с закачено полирано метално копче като медал. «Добре дошли!» извика Реджиналд весело. Отзад се подаваха рафтове с консерви, буркани и кашони и миризмата на всяко сирене, което можем да си представим. Носът на Пип се размърда. Той никога не беше помирисвал толкова много миризми едновременно. «Хайде, хайде!» подкани Реджиналд, поглаждайки гордо мустака си. «Ще видите колко интересен е живота в града!» Той маршируваше напред като на парад, водейки ги през редове от лъскави консерви и наредени кашони. «Внимавайте, има разсипан зехтин. Още е хлъзгаво, не е изчистен от миналата седмица». Масата беше огромна, направена от бисквитена кутия и покрита с лакомства. Имаше трохи от сирене Рокфелер върху кракърси, запечени хлебни корички с пармезан, захарна бучка с капчица крем брюле отгоре и даже малка каничка с мляко от резервите на кмета на Маузбъроу. «Гощавайте се!» подкани ги Реджиналд, оправяйки салфетката си. Пип гледаше с възхищение масата с потрепващи мустачки. «Пип, хайде да излезем!» прошепна Пенелопа, поклащайки стола си. Преди някой да успее да отговори, тя сграбчи лапата му и се втурна към задната част на склада. Пип е последва усмихнат, вече забравил за апетитните трохички на масата. Пенелопа го отведе към лабиринт от кашони, консерви и кутии, натрупани като кули. «Тук си играе», каза тя гордо. Те играха на криеница между кашоните, катериха се по консервите и се пързаляха по картонени пързалки. Смяха се толкова силно, че пищението им се чуваше през стените на склада. Неочаквано, зад висок куп кашони, една сянка се раздвижи. Тихо ръмжене, две светещи очи. Котката! Тя скочи с протегнати лапи и остри лъскави ногти. Една единствена мисъл проблясна като мълния. «Бягай!» Пулсът им биеше бързо като малки барабанчета, докато заобикаляха кашоните. Скачаха през капачки от бутилки и консерви. «По-бързо!» изкрещя Пенелопа. На Пип не му трябваше да му казват. И двамата препускаха към малката дупка, водеща към тяхното спасение. Пип и Пенелопа прелетяха през дупката като две космати комети. Те влетяха в дневната и захарната бучка с капка крем брюле подскочи на масата. «Котката! Котката!» крещяха те. Всички се вцепениха. Огромна сянка затъмни дупката на мишето гнездо. И тогава котешка муцуна. Очите й светеха като прожектори. Дъхът й размърда пердетата и пламъкът на свеща потрепна. Котката не изръмжа, не мигна, само ги гледаше. Пенелопа се вкопчи в лапичката на Пип, треперейки. «Пип!» прошепна тя. «Липсва ми езерото!» За един дълъг, много дълъг момент никой не помръдваше. Тогава котката подуши за последно и като разбра, че няма да може да се промъкне през тясната дупка, бавно се скри в сенките на нощта. Всички поеха въздух с облегчение. Мило се изправи. Трябва да си тръгваме веднага. Агата и Реджиналд кимнаха натъжени, но с разбиране. Нямаше какво повече да си кажат. Селските мишлета не погледнаха назад. Те искаха да забравят за лъскавите консерви и деликатесните трохички.
поеха по обратния път през тротуара, който преминава по пътека от камъчета, която преминаваше в трева, по обратния път към дома, където миришеше на слама и цветя. Същата нощ, в тяхната сгушена малка дупка в плевнята, зад балите сено, Мира наливаше чай от мащерка в малки напръсничета. Пип се беше сгушил в сламеното легло. Мустачките му потрепваха, а той си мечтаеше как ще хвърля камъчета и строи пясъчни замъци. Вятърът просвирваше отвън, като приспивна песен. Мило гледаше усмихнат тяхното уютно мише гнезденце. Нека другите да пируват в страх, прошепна той. Ние по-добре е да си едем трохички заедно, спокойни и щастливи. След това се наведе към малката свещ и с нежно подухване я загаси. Докато светлините на града, останал далече от тях, продължаваха да блестят, старата плевня притихна. Звездите светеха нежно, пазейки от високо техните обикновени и спокойни сънища. И така, скъпи приятели, това беше историята за селските и градските мишки. Помислете си, кога сте щастливи повече? Когато сте облечени в нови дрехи и си хапвате специална храна, или когато сте си вкъщи при семейството и си играете до забрава. Довиждане! А ти запази магията на приказките, а скоро ще се върна с друга история.